момента се намираме в първа класа на Etihad, които са авиолиниите на Абу Даби. И това е как изглежда първа класа. Това тук, те се наричат апартаментите. И това тук е седалката. Ще се мръдна. Тук си имаш голям телевизор. А това тук е като диванче, където по принцип се разтяга и те ти оправят леглото и тук спиш. Също така, ако пътуваш с някой, който познаваш, може да вземете тази стена тук, където е. Фактически може да се затвори, може да се отвори и когато пътуваш с някой, те го стават отворено, така че може да си приказвате. Ето го мъжа ми. И да, това е първа класа на Etihad. Тук е нещо като това, може да си слагаш грим и такива работи. Дават ти най-различни неща. А тук е мини-бара, където има кола, вода, спрайт и такива работи. И да, това е първа класа на Etihad.